и едно бързо включване от нашите тигри Jiggy Tuning, само че този път се пускаме от София и след чипа на скоростите дойде ред и за чип на двигателя. Всичките лудници са тука, знаете. И са по традиция един вид. Едно семейство са младо, младеж, момиче, ще се женят, всичко нормално. Обаче девойката така звъни на майка си, ела тука бързо, че стана беля. Това беля, бе, вика, трети признае нещо. Гей са, не съм девствена. И вика, ако такова тия ще развалят сватбата. И та, леле, полудела. Нашите вика, обаче, скъпа, вика, ще измислиме нещата, имам нещо на предвид. Знаеш какво, вика, вземи, аз се надопи, така наведи се. И сега дъщерята се надопила и майката му почнала да прави някакви магари отзаде, някакви магии. Всичко точно, пратила я при оня, първа брачна нощ. И сега на сутринта се събират двете и вика, какво стана, бе, как беше? Ей, та дъщерята вика, какви магии направи ти, бе, вика? То повече ме болеше от първия път и повече кръв имаше. Па майката така я погледала и казала, какви магии, бе, вика, просто ти вързах десетина косама на възел.